Не е клип правя. Дали останаха срамните. Дай там нека да се чера. Давай, кой удра? Айде. Милко, айде. Давай. Айде. Ти ли си бореца? Да, аз. остана леко и здрав. Аз. Така. Това ли е бореца? Да. Трябваше да ставим повече. Значи съм взел бореца аз. Оп, салфетката. Днес е неделя. Сборихме яйцата. На мене ми се падна бореца. Христос воскресе на всички. И изключи го инвертер, блокира. Kako беше 140, 160 вата? 19 волт. Не волт, вата. Той на вато е. Лаптопа е 19 волта. 20 го, колко е... Волтичка имаш? Солзи. Коя ставим, още да сварим. Значи бореца не се яде. Ще го запазиш. До година. Трябва ли да го чуваш? Той трябваше едно червено да се свари. Ама Няма боя. Я държи тук боя чера да купа. Да, не. Те май нямат тия тук, или не боядисват. Не, тройко беше в Германия, продавате бюджи са... Тия готовите. Синика се чуме с един. От Холандия он купила до плави, нямаше цървени каеве. Имаше разни бои. Ама нямаше цървени. А те продавате готови. В Германия има по макет. Направо готови.